Здравейте! Аз съм Деян Жеков и изпълнявам ролята на Жулиан Портал в новия спектакъл "Хотел между тоя и ония свят". Добър ден! Добър ден! Аз съм Жулиан Портал. Аз не знам какво правя тук. Не помня да съм резервирал стая в този хотел, а когато пристигнах, името ми фигурираше в регистъра. Къде е управителя? Къде сме по-точно? Мисля, че е човек с големи възможности. Той текста го подсказва, който някъде наистина е изгубил пътя си и наистина е объркан. Според мен е човек, който е имал големи възможности, възползвал се от тях, но когато всичко идва на готово, човек някак си не е така борбен. И мисля, че точно това, че са му се получавали нещата от раз, са му попречили да е борбен и в един момент се е натрупало разочарование от живота и някакъв особен вид скука, сякаш. То го казват. Защото нямате бедняшки вид. Защото не сте грозни. По-скоро имате вид на дете, което скучае сред купища играчки, които са му подхвърли. Презирате ли? Не, даже се радвам, че богатите също имат проблеми. Няма такива! Вие, господине, сте лута затвора! Идеята е дали докато си тук, точно между двата свята, ще успееш да си дадеш някаква равносметка. Защото и в живота има примери за хора, които претърпяват нещо страшно, крайно, което ги променя след това. Но трябва да си готов да го премислиш и да не минеш покрай него просто е така. Красива сте, защото го мисля още откакто ви видях. Но не си направих труда да ви го кажа. Още щом вратите на асансьора се отвориха. Тази любов няма бъдеще. Искам каквото и да се случва, двамата с Лора да пътуваме заедно с асансьора. Надолу към земята или нагоре, но да сме заедно. Но да, успява дори да се влюби. Текста на няколко места и въобще начина, по който и ние го търсим, подава, че той с жените не е имал проблем. Но пак се връща на първоначалния проблем. Когато всичко ти е наготово и е лесно, става скучно. Премиерата е на 5 и 6 октомври от 7 часа.